председател на Общинския съвет и народен представител от Русенски избирателен район. Много гости и приятели на Русенския университет. Уважаеми колеги, скъпи гости, в последните години Русенския университет очерта много ясна политика и дейности за повишаване на научно-изследователската дейност, публикационната активност на всички наши преподаватели. Това, разбира се, даде и своите резултати, тъй като от една година с решение на Министерския съвет Русенския университет получи статут на изследователски университет и ние се нареждаме в групата на изследователските университети. Със свои средства изградихме този нов комплекс, където ще има възможност научните екипи на университета да развият още по-добре своя потенциал, а чрез участие в нови проекти и развитие на сътрудничество с бизнеса, с партньори как от страната и от чужбина, ние да можем да развиваме и своите дейности в областта на науката, да търсиме нови полета, да покриваме нови хоризонти. Академик Билоев, уважаеми господин кмет, областен управител, официални лица, уважаеми членове на академичния състав, граждани на Русе и студенти. За мен е искрено удоволствие да бъда в този красив град със своята прекрасна архитектура и чудесни хора. И това е и посланието на Министерство на образованието и науката. Независимо от сградите, колко са красиви, най-важното е те да бъдат напълнени с съдържателни хора, а хората са тези, които ще развият науката. И за това именно искам да поздравя професор Билоев и ръководния екип на Русенския университет за изключително стимулиращата политика по отношение на развитие на човешките ресурси. Това е най-важното за един университет и вашите резултати го показват, че вървите в правилна посока. Да се изправя тук, тъй като бях на първата копка на този научно-изследователски комплекс и реално виждам реализирани мечтите на хората, които решиха да има такъв научно-изследователски комплекс, за което им благодаря. Благодаря също така на активната работа на строителите, които в кратък срок наистина успяха да го изградят. Но тук има нещо много по-важно, защото само преди няколко дни ние в Русе се поздравихме и също тук в университета открихме Център за върхови постижения. Сега научно-изследователския комплекс. Русе наистина е град на хора любознателни, на хора мечтатели, на хора откриватели. И реално студентите в момента, които сте тук, докторантите, младите преподаватели, доценти и професори, има професори вече на моите години, не само по-възрастни. Пред вас се дават възможности наистина Русе да стане център на нови научни открития. Прережем лентата. Добър час, добър час. Да, мечто, професор Петрович. Добър час. Цвети, кажи няколко думи. Значи те сега започват с наши средства една поръчка, която правихме малка, нали са тези маси. Включи ли стига стока? Не, маси. Не, те са дигат. Те слизат надолу, такива, нали, системи, регулируеми. Тук ще е лаборатория, която е свързана с земеделието. Дигитални системи за специалните заведения. Това специално е лаборатория по компютър специални спектрални анализ и прецизни земеделия. Има химична и биологична лаборатория, както и лаборатория по технична работа.
Значи, Това, тук... което е показано, Това, което е показано на инспектор по мрежа, който имаме безжични сензори на мрежа за измерване на параметри на околната среда. Различни сензори за измерване на параметри на влага. връзка между растения. Общо време, защото навънка, какво му стоим там?